Шинка казва не можете да покриете приходите и разходите му за дења. Шинка влиза, всички го познават, душманите гледат, но не го достигат. Говорят зад гърба му, зависта ги убива, а Чинка от угърчин върви напред, изпълва си мечтите. На ден лехолин ке калел, томаре ромниен, това командин томаре ромниен, те напиши манге. Колкото го спирате, толкова го издигате, колкото го съдите, толкова присмивате. Истинските хора са винаги до него, а фалшивите остават далеч от неговото его. Чинка е нео, мобило си буд баро, ми домук си буд зурали, хай чао баба ни повтория. Гиве пау гиве, керел по алаф, ми бистерел катар църда андо живото, ханавел трудно, ни перавел пожоро. Чинка! Ни дарел кани касаро, душмане дике на лекус, паки сарварио, леско алаф навсякъде жален, душмания макерен тумен, само коци ток буд, шукар жален, конси Чинка думаро, шоро перавел. Зависниците говорят, а тогава няма сила, той си проправя пътя, без да спира. Леске амала, жален, соске от Чинка, винаги керел капуалав, никога ни керел пера на празно, леки думайки дел бута мала, ем си кабел, коци Чинка.